Днес сме за меденки. Днес сме за крастави жаби. Здравейте, приятели! В Буковите гори на Стара планина съм най-после и те се изпълниха с живот. Набрах се див чесън, левурда. Отивам да търся животни. Хайде с мен! Това тук е левурда или див чесън, алиоморсинум, мечи чесън, нещо такова. Вкусът на пролетта в Стара планина, че в Родопите има го под високите ни планини. Вижте го тук. Вижте къде расте. Левурдата малко е поотминала, пожълтели листа има, но все още става за ядене. И аз ще си набера малко за една специална рецепта. Както е заглавието и на видеото. Разкоштика е. Много вкусно. Днеска нямам лекции, така че мога да се набухам спокойно с чесъна. С кисело млечице е страхотна левурдата. Също тя може да се съхранява. Суха не. Суха губи качествата си, но замразена в фризера. Или пък усолена в бурканче. Може в хладилник, може извън, зависи от количество сол. И може да се маринова с оцет, с зехтин олио. Може също да се приготви песто, много вкусно песто от нея. Много е вкусна. Горски дар. Набирам да имаме поне за салатката до вечера, защото дебрите на Стара планина ме чакат и искам, докато влечугите още са студенички, около 11-12 градуса е и може да се работи повече с тях, да отида там, където ще ги търся. Затова набирам малко и тръгвам пак. Тук намирам миналогодишни остатъци от жълъдите на бука, които са ядливи. Буковия жълъд е много голям хранителен ресурс и за много диви животни. Тук не знам дали са останали жълъдчета, по-скоро не, само кутийката. Но важен хранителен ресурс, може да се използват за храна от хората, примерно при оцеляване, ако щете в дивата природа. А пък листата на самия бук, също младите листенца на бука, се ядат и са леко киселки. Тия тук са малко наядени. Тези тук са наядени малко от червечета, но може да се употребяват за храна. Даже нашите въстаници, по време на априлското въстание, когато са били в Стара планина, просто са нямали какво да ядат, са яли букова шума. Също един ресурс за оцеляване в природата. Както казах, поотминала е малко левурдата. Ето как цъфти с тези нежни бели цветчета. Това е цвете. По принцип се бере преди цъфтеж. Сега съм в района на планинските ливади, където е и местообитанието на животинчето, което ще търся днес. Но естествено намират се всякакви други неща. Е тук до тези бели борчета. Намирам някои от масловките. Вижте колко е грамаданска, няма да я бера, не знам кой вид е, не я познавам. Може, ако някой я разпознае, да, ух, че са плъзга се. Ако някой я разпознае, да ми пише в коментарите. Може би трябва и да я отчупя, за да видим дали променя цвета си. Не го променя. На такива малки участъци с скалички търся особеницата, защото те обичат точно такива открити терени,
Но тук в тази част се вижда доста други, ще отида там. Доста топло стана и може би са активни вече. Ще видим. Отивам нататък. Взел съм си и ръкавици, защото не препоръчвам да се хващат отровни змии с голи ръце. Не е лесно, ама е приятно и е фитнес, много хубав. Е характерното местообитание за осойниците. Напротивно на името осойница, той никой в Личуго не обича осойни места. Студени. Те са студенокръвни животни, обичат да има камъни, припечни места, където да могат да получават температура от слънцето. Затова се срещат на припечни места. Трябва да е припечойница, а не осойница. Много обичам осойница. Нося ръкавиците, защото като вдигам камъни, като дигнете там към 50 камъка и вече кожичката на пръстите се скафа. За видеото в Гърция, например, като се върнах вкъщи, телефона ми два дена не можеше да се отключвам телефона с пръстов отпечатък. Може да си представите за какво става дума, така че трябва да се използват ръкавици за дигане на камъни. В местообитанието на осойниците, как сенките си играят с чакъла, с камъните. И всъщност окраската на осойницата, тя не е предупредителна, тя е защитна по-скоро. Загзаговидната окраска и на пепелянките също подпомага скриването, замаскирането в този пейзаж. Общо взето, змиите са крехки същества и примерно, ако затворите в стая човек с най-отровната змия на света, от стаята ще излезе човека. Може да убиете абсолютно с голи ръце. Макар и дори нали, след това може да умрете от отровата, нали, съответно. Но те са крехки същества и отровата се използват предимно за улавяне на плячка. А пък примерно костите, костичките на гръбнака, на главата им са много нежни и не бива, дори когато ги хващате да ги стискате, защото може да ги повредите. Много лесно се убива змия. Много хора, които не ги харесват, писаха в канала там да ги паля, да ги кълцам, да ги обезглавявам и всякакви други гадори. Много лесно се убива змия и не е геройство. Не е геройство и се надявам да се промени възгледа на този тип хора. Много ви моля, хора. Охлювчето Хеликс помация. Един от видовете, които се използват за храна. Включени са в Закона за биологичното разнообразие, приложение 4 или ресурсни видове. За тях има определени квоти за събирането им. Те са два вида. В по-високите части в Северна България е този Хеликс помация. А другия, кафявия градински охлюв, всъщност Хеликс лукорум се казва, той е добре познатия ви кафявите. Този по-белезникавия е Хеликс помация. Вижте колко е симпатичен. Аз лично няма да го изям този индивид, защото ме гледа с тъжните си охлювски очи. Много е симпатичен. Обичам те, охлюв. Ето ги и тези малки пропастни пещерки, които преди време проучвахме с приятелите. Тук ето в някои дори срещат прилепчета, малки подковоноси. Но сега няма да влизам, задачата ми е друга. Но обожавам пещерите и съм на косъм, да не се умушават. Ето го и тук най-големия вартоп, който е като някаква огромна фуния. Ето да ви покажа още един защитен вид. Това е червената горска мравка или формика руфа.
тя е много важна за здравето на нашите гори. Понякога един друг защитен вид, мечката, разравя мравуниците, за да се храни с какавиите, на които се казва мравешки яйца, но те всъщност яйцата на мравките са много мънички. Какавитките са по-големките. Много интересно е така, като направите. Тела нападат мравките, естествено. Хапят. Ето виждате как се впи тази мравка в мен. И пуща мравче на киселина. И мирише на киселко, на оцет. Ето и тази сега ще иска да хапе. Симпатични мравки. Много често някои птици пък лягат върху мравуняка, за да мравките да може да изчистят паразитите им. А пък защо са полезни за гората мравките? Защото може да убиват различни вредители, като някои видове гасеници, които са отровни, например за насекомоядните птици. Тази омръзна и да ме хапи, видя, че няма проблем. Вижте как се търка коремчето, натъркано с мравче на киселина. Обичам те, мравка, не дей да ме нападаш така. Айде, отивай с мравуняка. Малко видях един черен пор, който тичаше по ливадите тук. Естествено не можах да го снимам, защото не бях и с дълги обектив, но сега като минавам последително видях какво е правил. Хванал е тази мишка и я убил. Доколкото виждаме млада горска полевка. С късата опашчица, рижава. И избяга. Може да се върне да се я вземе покоя. Котка. Много странна котка, като дива. Нека проверим какво има до тази изоставена сграда. Тук под керемиите. Удачно да се търсят различни животни. О, кой е тук? Кой си ти? Голяма крастава жаба. Буфо. Здравей. Искаш ли да правим фотосесия? Фотосесия да правим. Най-голямата крастава жаба в България. Краставите жаби са отровни и не бива да се ближат, не бива да се хапват. Кучета ще пазите да не ги атакуват, защото е тук, особено в тия бобовидни жлези, е съсредоточена отровата на краставата жаба. Ние сме за крастави жаби. Краставата жаба още малко ще ти потурмозя. Видрите обичат да ги ядат, когато се размножават във водата. Те като земноводни се хвърлят хайде и във водичката се снасят, яйцата. Жабите не хапят. Те затова имат отрова, за да могат да се защитават от хищниците. Чакай, бебе жаба. Днес сме за жаби, крастави жаби. Много хубава жаба. Много обичам краставите жаби. Те не са крастави, всъщност като ги пипаш не хващаш краста. Пъпките им са защитните жлези с тази функция отровната. Много хубава е жабата. Жабата не е крастава, тя просто има защитни пъпки. Пъпки защитни има жабата и се защитава от хищниците. Това е женска, доколкото виждам по размерите. Големичка. Краставата жаба. Много грозно име са ти измислили. Ти не си крастава. Просто имаш пъпки. Видрите ги обръщат и така по гръб. Вижте и коремчето какво е шарено. Обръщат ги по гръб, разпарят ги. Айде една такова. Напишем. Разтарят ги и ги изяждат, като оставят гръбчето им с отровните жлези. Тук да видим какво има.
Тук няма нищо. Остава ми е жабата, няма да я турмозя повече. Големи мъки днеска, даже спах в колата на обяд, защото станах по нощите и нямах сили на озана. Изринах сумати камъни и после минавайки на това култово място тук, на шипка реших с последни сили вече, с последни силички да се поробя и открих това разкошно създание, наречено на английски smooth snake или гладка змия. В България доста често в планините, казват, че в цялата страна се намира. Това е една змия, която имитира отровните змии. Волята за доста хъплива, но виждате, че това е толкова кротко същество в момента. А е топличка, не е студена. В момента е към 2 часа на обяд. Змията е нагрята. Изключително красиво същество, силно застрашена в някои райони на Европа. Като например, ето тръгва да хапе, като например в Великобритания има специални проекти за нея и мониторинг извършват. Това е така наречената медянка. Медянка, защото е с такъв специфичен цвят, като бакър, червеникаво кафяв. Голяма красота, относително рядка змия в България. Казват, че е често срещана в самата страна, дори по ниските части понякога, но всъщност е рядка змия. Много рядко същество. Вижте как малко наподобява и на сивата водна змия по окраската, малко на усойницата. Характерна е тази кафява ивица през очите. Много красива змия и на пипане, може би това е най-хубавата змия на пипане в България. Не на празно е наречена smooth snake или гладка змия, медянка. И както виждате, е много кротка. Кротка е. Няколко пъти само се хвърля. Тя е мъничка тази. Те не стават много големи, между другото, медянките. С последни сили това е и един апел. Когато търсите нещо трябва да постигнете, не се отказвайте. Аз в Гърция така с последни силички открих тънкия стрелец и спасих тия костенурчици. Вече бях тръгнал да се отказвам. В момента, в който си помислите да се отказвайте, не се отказвайте. Точно тогава трябва да с последни сили и винаги Вселената ви дава нещо. Вижте коремчето колко е пъстро и красиво. Медянката. Коронела австрияк. Медянка. Една наистина разкошна змия. Разкошно животинче. Тениски трябва да правя за разкошно животинче. Време е да пущаме медянката и да й благодарим, че я поизтормозихме. Сега има достатъчно храна, малко енергия изхъби покрай фотосесиите, но тя е с мисия да осведомим хората, че това не е опасна змия. Съжалявам за вятъра, страшно духа на шипка тук. Извинявам се. Нека да я пускаме. Медянчице, много ти благодаря. Много, много ти благодаря. Разкошно животинче, страхотна змия си. Нито пишеш, нито акаш, нито миришеш, нито хапеш. Ай, бягай. Бягай и прощавай. И се пази.